Единственото място в България, където може да видите динозаври. Вижте го то как пасе. Пасе тревичка. А то мисояден. Гледай за какво става въпрос. Още един там в далечината. Крокодил. Това е крокодил. Ето го. Тук динозавър е другия. Значи, ако искате да видите динозаври в България, трябва да дойдете тук на Ново село. Тук град Пловдив. Ето ги. Единственият парк в България с големи динозаври. То е висок поне 5 метра. Също така има маймуни. Има ракети. Кораб. Мечка. И някакви туземци. Ето. Вижте го този туземец. Даже вътре има и някаква жена. И още един. Палили с огън и са пили спрайт. Добър избор. Даже една пораснала гъба има. Ето ги. Още туземци. Там даже има и рицар. Там има някакви негри. Ето ги. Гледайте за какви кожи става въпрос. Кожи от истински животни. И черепи. Истински черепи. И туземци. Сега ще ви покажа и негрите. Ще остана време да си ходим. Може да видите къде се намираме в момента. Ново село. Слънцето е толкова силно, че ми бава камерата даже. Ей ги негрите. Каштурки. Тук има една друга каштурка. С други туземци. Той е паднал настрани и тя е вътре. Те нещо се е случило с тях. Запалили са му на това главата ли? Какво е станало? Малко е крипи тук като цяло. Черепи мерепи по земята. Нищо не става. Ето е каштурката на туземците. Динозавър в далечината. И динозаврите. Любимата ми част. Ето ги. 4 динозавра. Не, 1, 2, 3. 3 са. Та има нещо като кула. Не бих казал, че ми се ходи до там. Може да покажа само маймуните отблизо и още гъби по земята. Най-вероятно са халюциногенни. Може би затова тези маймуни гледат по този начин. Той е дигнал ръцете, не знам за какво. Това вижте какво прави. Пие биричка. Добре. Те са ми любимите на мен. Вижте го. Как се е опулил. Той е много странен. Ама и той е симпатичен. Интересно място. Парк Ново село. Някой доста се е поиграл да го направи. Не съм виждал друго такова в България, честно казано. Еми това е. Това вече е доста години като цяло. Това го има поне от 10 години, 15. Малко се почне да се разпадат, ама ще ги оправят. Еми това беше.